Тя историята е много дълга, ако трябва да я разказваме, но така накратко, преди около 25 години, мисля, че беше 26, имахме една идея с един мой приятел от Благоевград да направим барелев на Васил Левски. Но искахме този барелев да бъде направен не от кой идея, от Крум Дермеджиев, защото знаем, когато Крум Дермеджиев прави нещо, прилича на Левски, и когато прави Ботев, прилича на Ботев, разбирате ли? Не го познавахме, но той ни намери, защото аз тогава бях експерт по трудовоправните въпроси към КНСБ, и той ме намери и каза: Мановски, ще направим паметник. Викам: бай Круме, какъв паметник? Аз мислех паметник от типа на Гоце Делчев. И викам: това е много, бе, човек, ние пари нямаме. Не, вие имате пари. Бехме така една партийна организация, нова, която вече не съществува, но това е друга тема. И тогава захванахме се сериозно. Обикаляхме разни бизнесмени, които един лев не дадаха, естествено, което е най-жалкото. Но с средства на двама мои приятели, Гоша Костов, Георги Атанасов и моя милост, разбира се, трябваше да го направим, защото бехме обещали да бъде открит този паметник. На откриването тук присъстваха може би над 1000 човека, не че и днеска също имаше много хора. Перипетиите са огромни. Може би трябва да се говори много, но трябваше да се ходи до София, защото само там могат да се отливки да се правят на паметници. Не може нашата леарна, която все още работеше тогава, не можеше да ги направи. И това беше едно много сериозно мероприятие. Много хора не мислеха, че няма да се получи, но вижте, че се получи. Тогава Анушка Костадинова доброволно направи, смисъл, без пари, разбира се, проекта, защото за да се ситуира на това място, трябваше да има проект, иначе нямаше да мине през общината. И 2-3 дни преди самото откриване, тук на това място нямаше нищо. Имаше една гола поляна и хората се мислиха, край, те се провалиха, но не се проваляме там, като се захванеме с нещо, не се проваляме и го направихме. И на откриването, пак ви казвам, дойдеха министри от София, Александър Томов тогава идваше, местният кмет тогава беше Костадин Паскалев, един от неговите мандати. Бай Крум не можа да присъства, беше леко болен човека, но след това, и то в началото се постави, защото не можаха да го отлеят на време, постави се този барелев, който го виждате, беше от гипс. Но много здрав гипс, който може да изкара дълго време, но явно някои така от братята бяха решили да го пробват дали става, за да го предадат на скраб. И една сутрин зимата и студено беше времето, му помогнаха и беше се начупил от едната. И това ни накара още по-бързо да задействаме нещата. Това нещо, защото някои хора още си мислят, че не е от гипс, още на може би първата година вече се смени това, което беше от гипс, и вече е от месинг или не знам точно какъв е, каква сплав е, защото не разбираме от сплави. Но и от тогава, това са вече 25 години, Благоевград има място, където и много се радвах днес, че толкова хора биеше, смисъл и малки деца, значи те в момента нищо не разбират, разбира се, но като отидат къщи ще им си остават снимките на Левски. Направи ми впечатление тогава на откриването, че тези, които аз лично ги обикалях и да дават някакви пари, средства по банков път, ние не говориме да ги записаме като Левски в тефтерчето, дадахме банкова сметка, тогавашния главен редактор на вестник Струма, между другото, много пъти съм му благодарил, през ден пускаха реклама, обявата за това. Един лев не постъпи. И тези, които ги обикалях лично, и те не дадаха пари. След това бяха първите редици да поднасят цветя, което беше много интересно, но важното е, че стана. Какво за вас Левски? О, за мен Левски е много нещо. Няма думи да се опише човека, в смисъл, защото аз тук преди така казах на кмета, че ти празник, той вика, ма това е помен. Викам, това е помен, ама човек е жив за мен. Това, той добре, че се сещаме за него поне два пъти в годината, но е понекога като видя някой от тези, които обратно на думите му действат, в смисъл, че когато губят, не губят те, а губи общината или държавата, а когато печелят, печелят само за себе си, тогава ми става малко болно, че ги гледам тук пред паметника, или не тук в София, особено сутринта, дето това дете го гледах, ама такива са времената. Левски трябва да бъде уважан, не само той, разбира се, имаме и местни герои, но тук в момента говорим за Васил Левски и така трябва да бъде. Много ви благодаря. И аз ви благодаря.